Няма нужда да се представям. Предполагам, че съм нелицеприятен на много от вас. Гласът ми е доста противен на много от вас, доколкото разбрах съм под общо държавно издирване. Снощи прокурорския син Васил Михайлов беше арестуван. От днес той е в Централния софийски затвор. Хора, свързани с институции, са помагали на Михайлов да се укрива. Има данни за служители на МВР, които представляват интерес за вътрешна сигурност. Това коментира вътрешният министър Иван Демерджиев. Криминалното досие на Михайлов, знаете, започва още през 2022 година след нанесения побой на футболен треньор в Перник. В досието му са вписани още заплахи за убийство, отвличания. След ареста от вчера Васил Михайлов беше приведен в Централния софийски затвор. Там ще трябва да излежи наказанието, заради което се укриваше. Според Демерджиев в МВР е имало липса на активност. Не е работено активно. Това е една голяма кардинална грешка, която е по всички линии, не касае само прокурорския син. В момента амбицията ни в Министерството на вътрешните работи е активна работа по всички линии, които сме задали. Въпреки сменения външен вид, полицията успява да го установи. Издават го действията на хората, които му помагали да се укрие. Пазаруваха се карти почти за еднократна употреба. Доста професионално се укриваше и с много сериозна помощ отвън. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?